Ами много е динамична ситуацията. Тя беше 1%, после 20%, после се вдигна. Сега сме на застой. Ми не мога да кажа. Вижте, нека политическите ръководства, които ще направят среща в понеделник, те да кажат. В крайна сметка, при разговор на 4 очи между отделните формации, може да се стигне до някакво решение. На този етап сме на ниво съгласуване на програма и изваждане пред скоби на приоритетите, които смятаме, че са важни. А какъв е гласа на БЗНС? Гласа на БЗНС е равен, както и гласът на СДС и на ДБГ по отношение... Позицията на БЗНС е, че трябва да се направи всичко възможно да се състави правителство и да не се дава лесно властта на БСП. Първо водим преговори, то активни. Окончателната среща на ръководството на политическа партия ГЕРБ и на Реформаторския блок и на Патриотичния фронт предстои. За сега преговорите, които се водят, са на ниво работни групи, най-вече по програмата, защото ако ние постигнем договорка по отношение на програмата, ще търсим мнозинство, което да подкрепи тази програма, и чак тогава ще говорим за кандидат за премиер, кандидати за министри, структура, състав. Но господин Борисов каза, че няма да оглави. Да. Той беше категоричен. Категоричен. Да. Какви са вариантите? Вариантите са два. Малката политическа формация, Реформаторски блок, да се нагърби с една огромна тежест и да предложи министър-председател и кандидати за министри, като ние ще настояваме да останат и министри от политическа партия ГЕРБ, ако те са съгласни, разбира се, защото без представители на най-голямата политическа формация няма да имаме стабилно правителство. И втория вариант е връщане на мандата.